351 скъпоценни камъни, брилянти, рубини, смарагди и перли, половин килограм злато и още толкова сребро и платина. Всичко събрано в едно невероятно ювелирно произведение, замислено и изпълнено под секрет. Това е най-скъпият и вероятно най-трагичният подарък в новата българска история. Специално предназначен за един единствен човек, който никога не ще го получи. Колекцията на Националния военно-исторически музей в София е пребогата с ценности и реликви, но сред тях има една, която се налага да бъде пазена в трезорите на Българската народна банка. Жезълът на цар Борис III е артефакт с уникална история и най-ценният символ, съхранил се от времето на Третото българско царство. Целоименният ден на Негово Величество царя бе отпразнуван с цялата страна с подобаваща тържественост. В София се отслужи молебен в храма паметник Александър Невски. През 1943 година, по повод наближаващия четвъртвековен юбилей от възкачването на цар Борис III на трона, Висшият военен съвет решава да провъзгласи монарха, който е и главнокомандващ българската армия, за фелдмаршал. Генералитетът смята да изненада Негово Величество, като с присъждането на званието му връчи и адекватен символ – фелдмаршалски жезъл. Всичко се пази в най-строга тайна. Посветени са само отделни членове на Министерския съвет, чието съгласие е нужно, за да се осъществи проекта. Военният министър генерал-лейтенант Никола Михов натоварва с изпълнението на деликатната мисия майор Георги Славомиров, който, за да се запази тайната, е командирован уж по друга работа в Германия. Истинската му задача е да получи информация за най-прецизния изпълнител на подобни ювелирни произведения и да се свърже с него. Така поръчката за изработването на жезъла е дадена на немската фирма Герб Годет и Ко, чийто директор се ангажира лично с задачата да достави от Амстердам нужните скъпоценни камъни. Българската страна трябва да осигури златото. В Германия майор Славомиров се свърза с още един важен човек – доктор Ойфрид Нойбекер, който, за да изработи проекта, е поканен инкогнито в България. В средата на август макетът на жезъла вече е готов. Той е изработен в два варианта – официален и всекидневен. Всекидневният е изработен от абаносово дърво във формата на нагайка заради хобито на царя – конната езда. По него има апликации и орнаменти от злато и сребро. Към нагайката е привързан трикольорен шнур от коприна и сърма. Тялото на официалния жезъл е сребърен цилиндър, покрит с червено кадифе, върху което се редуват в шахматен ред лъвчета и корони. В основата му има златно осмоъгълно разширение. Там е поставено и релефно изображение на орден за храброст трета степен първи клас, орден, получен от царя за участието му в Първата световна война. В горния край на жезъла има второ златно разширение и още една гривна, на която пише: на Негово Величество Борис III, цар на българите. Следва платинен коронован вензел, инкрустиран с брилянти. На 28 август 1943 г. телеграфните агенции разнасят новината за внезапната кончина на българския владетел. Първите наши художници увековечават върху платното незабравимият образ на скъпия покойник. В ювелирната фирма настъпва объркване заради вложените вече усилия и ценни материали, но от България потвърждават поръчката на обща стойност 148 229 германски марки. През октомври 1943 г. българският военен аташе в Берлин майор Тошо Дамянов получава кутия. Ценният дар пристига в страната в края на 1943 г., но загубил смисъла на своето предназначение. Вместо бляскави церемонии, той е обречен на забвение. Добре защитеният трезор на банката спасява този уникален шедьовър не само от бомбардировките над София, но и от размирните години след войната. През 1966 г., без да излиза от сейфа, жезълът на цар Борис става собственост на Националния военно-исторически музей. 40 години по-късно кутията отново е отворена и светлината проблясва по златните орнаменти и скъпоценните камъни.